Не ни пуснаха, като дойдохме тук на място, бяха оградили жандармерия полиция и аз питах дали може да отидем до общината, те казаха не и така, това решихме тук. Решихте тук Да, да изхвърлим. едно изхвърляне на буклук. Точно така, да изхвърлиме тук буклука и така да покажем, че не сме доволни от това. Вие казахте, че сте от Левски. Може да си дадете примери с улици или с конкретни места, на които е най-стресна обстановката, не е чистено от много седмици. Малките улички не са чистили въобще. В смисъл, днес сутринта рано, в неделя, имаше сигурно 4 камиона големи. Чистиха от 7 часа сутринта, аз съм буден. От 7 часа сутринта се чисти целият квартал. Нали, това не ме спря да дойда до тук. Ако и другата седмица е така, другата седмица пак ще дойда. Те изчистиха буклука, за да не могат товари. Да, за да не мога това. Не притесняваме първо самата гледка, второ аз имам 2 деца. Кучета, котки обикалят бездомни постоянно, плъхове вече има по кофите, из целия квартал е така. Навсякъде хвърчат бокуци. В смисъл не ми е приятно цяло това нещо. И все пак аз като гражданин, човек, който си плаща всеки ден, си плаща редовно, нали, данъци и такива работи, имам право да го правя това. Планирате ли да продължите, ако сега не се планирате? Предполагам, че ще продължите да се... Аз преди това си изхвърлих пак буклука в знак на протест пред общината нашата, която е районната община. Нямаше никакви мерки. Днес съм тук, утре пред президентството може да си го изхвърля. В смисъл, не ме притеснява нищо. Да. Мерси на вас.